какво става, хора? Вие сте с King Vix и днес ще играем на Brawl Stars с моят брат. Здравейте! Ние сме нови в YouTube и може, ако видеото, това, което ще качим, ви хареса, може да оставите един лайк, да се абонирате за канала и разбира се, надяваме се да ви хареса видеото, да се насладите на него и може да, ако искате, ако видеята напред ви харесват и набират популярност, може да направим някой клип, в който да участваме с някой от вас и ще теглим томбола. Така че да, и нека да започваме с клипа. Също, ако харесвате Brawl Stars, може да напишете долу в коментарите колко купихте и искам да знам вашето мнение за този сезон, дали ви харесва, защото лично на мен не ми харесва и стария сезон с кутийките беше наистина много по-хубав, но такива неща са се паднали, на такива ще играем, разбира се, ние нямаме избор. Добре, Фанк не ме оцели, ама брак му оцели обаче. Въпреки, че Джин е възможно да ги клъчне. Не, всъщност е невъзможно. Нямаше трябва, не трябваше да го дърпа. Но нищо, имаме още един рунд да се върнем. Добре. Убихме двама, сега остана само един. Внимайте, ще си пусне пауъра. Няма да си използвам моя, вие трябва да го убиете. Нищо. Добре, спечелихме. Също може да напишете в коментарите дали имате любим герой. На мен лично един от любимите ми герои е Рико. Да, убих това. Убих двама. Да, не успях. Помогни ми. Добре, нищо. Добре, поне успяхме да спечелим. Плюс 8 купи. Между другото, скоро ще стигна Silver 2 на мастерито. Добре, почваме втора игра, хора. Пожелайте ни късмет да спечелим. А Макс, ти няма ли да кажеш нещо? На тебе кой ти е любимия герой? Кажи на хората. Ти си един от любимите герои, Колт харесвам и Едгар може. Добре, има друг Рико. Още умра. Тук. Не мога да нося. Да, нямаше какво да направя. Нищо другата игра. А в това пък какво ни каза, че не става? Той умря първи. Трябва ми помощ тук за това Рико. Добре, уби го. Малко си използвах пауъра, ама нищо. Трябва да убием Емс. Добре, браво. Не трябваше, ама нищо. Защото щяхме да я убием.
Ще трябва да се хилна малко. Не трябваше да им се буташ, не виждаш? Добре, убих. Да, това е много нечестно, брат. Нищо. Добре, следващата игра. Трета игра. Трябва да спечелим, не може, не трябва да губим. Трябва да се стегнем. Защо трима на мене? Това не е честно. Той не ти помага това съд. Добре, нищо. Добре, аз скоро ще си зареда пауъра. Убиха и двама някакси. Добре, убих. Добре, спечелихме. Добра игра направихме тук. Чакайте да видим някой квест да изпълним. Нещо. Добре, трябва да даме play again. 10 пъти трябва да дадем play again. Нека започваме. Може би, може да сменим мода, нещо друго да разнообразим, ще видим. Какви са самите модове. И каква им е картата. Защото това е наистина доста голямо значение. Защото един герой на огромна карта не може да играе близкобойно. Да, това е малко проблемно. Ами по-скоро Анджелото е по-проблемно според мен. Кой е най-омразни герой? Между другото е Анджелото. Не успях да те убия. Не, как? Пайпър иска да ме довърши. Нищо, да играем работа следващата игра. Тук малко ми се стори подкупено. Тази бея обаче нищо не прави. Пайпър е леко. Викела аз скучен тук. Не, Пайпър ще му добре. Убих Пайпър? Аз отивам зомби. Аз идвам от другата страна. Пази се, внимавай. Браво! Браво, добре, тази игра успяхме да спечелим. Сега трябва да спечелим следващата. Но тук ще е малко напрегващо. Да. Анджело е на... Добре, убих я. Убих Анджел. Бяга! Бил в кръста. Виждам го. Не! Браво, пусти душа! Чакай малко. Да, изхъбих си го.
Нищо. Нямаше какво да направя. Прави. Не дадох. Ще се постарам на следващата игра да спечелим. Ние една печелим, една губим. Добре, трябва да спечелим. Надяваме се да не се паднем със слаби. Убих Биби. Ти как избяга? Добре, спечели. То само си хаби гаджетите. Биби. Внимай, Биби. Да. Добре, уби го. Браво. Добре, спечелихме. О, вече ми е Силвър 2. Имам 4430 парички. Трябваше да, но забравихме. Напишете също кой ви е любимия мод. Напишете в коментарите. Кой ви е любимия мап. Опа, моп. Любимия мап. Той скочи вече. Да скочиш по-раз. Уби го. Ти го уби. Окей. Сега трябва да спечелим и това рунти. Да, също това може да напишете кой е герой с най-много купи. Аз тук малко умрех от този Едгар, му се заради пауъра и така изведнъж. За зареждане на пауъра? Да, знам, видях. Отблизо. Добре, остана само Леон. Той не е много добър, така като го гнам. Браво! Върнах се най-накрая купите. Аз скоро ставам 40 тиър. Чакай, имам да си отворя стопка и за кой герой събирате? Да, за кой събирате? За чест. Аз събирам за Отис. Пак забрахме да дадем плей агент. Еми... Нищо, нека печелим. Не е проблем. Пак има Анджел. Добре. Аз съм сам ли? Да. Той е Анджел. Да, ама Анджел си Анджел. Той сега ме чака. Най-далеко. Той къде е? Ей! Крие се проблема, че той ако оцели отблизо. Не! Не! Как? Нищо.
Назовахме истинския район. А пък си пусна граните преди нея. Да. И аз нямаше какво да направя, те са мазни и гадни. Това ще е всичко от нас, хора. Надяваме се да сте се забавлявали и ще се видим в следващия клип. Чао!